Старт на снимките. Старт на снимките. Клапа, да пускам ли клапа? Няма клапа. Пияница! Мръсна пияница. Тери, ти всички видеоклипове, които снимахте, запазваш ли ги или ги триеш? Да, но не мога да ги гледам. Ама не да види в формат, в който са си, в един хубав ден ще ти купиш по-хубав компютър и... Възможно е така да стане. Не дай да ги триеш, защото Юлян каза, че ти ги преработвал. Да. Той не ти ги преработва, ама ти не дай да триеш оригиналите. Солетка. Да, разбира се. Благодаря. Това изглежда нараво. Тук става. Кажи нещо умно. Нищо умно не мога да измисля в този момент. Вие после сладко ли ще се прибирате? Не е сигурно. Той не беше ли някъде тук? Ако искате, мога да обиколим езерцето. Пеша ли? Пешата ти, какво искаш? Кола? Това е цял час ходене. По-малко бе. Не, по-малко. По-малко е. Ние няма да ходиме натам и ние как да сме тук, върнем лодката, продължаваме направо и ще се спуснем надолу, ще отидем да разгледаме аквариума. Не аквариума, рибарника. Където има козленца, пауни, щрауси. Там бяхме. Фазаните и пуните, да. Да. И след това ще се шмугнем по това ще се качиме по моста и е тук отзад и ще излезнем после при гъбата. Еми да, един час сигурно си повече. И повече. Еми хубаво да е, ма. Бе, малко трябва да снимам. Хайде, поеми го. Поех го. Сега оператор бях аз, сега оператор е Теди. Да. Какво ще кажеш днешния прекрасен 2 юни? Днешният прекрасен 2 юни е един облачен, но в същото време един прекрасен ден, в който благодарение на вас двамата така ние се чувстваме много добре и ни е много приятно. Радвам се. Имаш два каяка за тебе, ама нищо, карай си. Те да му мислят. Ние сме по-големи, по-тежки, по-твърди, така че... Я да видим рибаря къде е. Няма да голи. Виждам го. Виждам. Добре. Карай само я спри малко. Да минат. Може да се приключим за винаги и сме си го виждали. Давай сега. И може един каяк и една лодка, но си карай. Татко, лови ли някакво от време на време? Лови го. То тук каква риба има по-вчера в този езер? Абе дребна, но вкусничка така, като се приготви. Само да не постоява повече дни в ходилника. Но тя предстои един ден на първата рибка. Вече не е толкова. Не. Това бе? Да. Има лодка, мина сам. Само насам давай. Само още. Ще малко сад ми лежат. Давай само назад само. Кажи нещо за чао. Какво да кажа? За чао. Чао!